Николай Борисович Соболев, бъдещият архиепископ и светител Серафим, е роден в Русия на 1 декември, стари стил, 1881 година, в семейството на занаятчията Борис Матвеевич Соболев и жена му Мария Николаевна. Семейство Соболеви имали 12 деца, 7 от които починали още в детско и юношеската възраст. Николай бил 10-то дете. Голямо изпитание на семейство Соболеви станала внезапната смърт на Борис Матвеевич. Цялата обстановка в дома им била пропита от духа на молитвата и дълбокото осъзнаване на Божията промисъл в живота на човека. Още от ранно детство Николай слушал детегледачката си как срещала вълци, падала на земята и зашепвала молитви към Божията майка до тогава, докато стадото вълци не се отдалечавало. Безспорно е, че изборът на Николай Соболев да поеме по пътя на духовното служение е бил свързан с майка му, която желаяла синът му да стане свещеник. Бъдещият архипастир бил искрено привързан към майка си и се стараял Мария Николаевна винаги да бъде близо до мястото, където той служил. През 1894 година Николай Соболев бил приет във втори клас на тамошното духовно училище, а през 1900 година влязъл в духовната семинария, където учил до 1904 година. Духовният син на архиепископ Серафим, бъдещият архимандрит Пантелеймон, пише, че още в семинарията Николай мечтаял за монашество. Обаче не искал да огорчава майка си, която желаяла иначе да устрои личния живот на сина си. След завършването на семинарията Николай Соболев не можел все още да реши какъв път да поеме – брачният или монашеския. Накрая решили с майка му да отидат в катедралният храм, за да се поклонят на чудотворната боголюбска икона на Божията майка от село Зимарово, която всяка година за известно време донасели в града. Но чудотворната икона вече не била в храма. Откарали я били обратно в село Зимарово. Само че на път за храма те срещнали приятеля на Николай, Михаил Смирнов, с когото споделяли своята грижа. Та ти така добре се учиш и след това какво, да станеш просто клисар? Ти трябва да постъпиш в академията, извикал Михаил. Николай отвърнал, че изпитите в духовната академия вече са минали, а освен това и той самият не се е готвил за тях. Миша тогава обяснил, че заради ремонт изпитите на Санкт-Петербургската духовна академия били пренесени за в края на август. Ти си човек дълбоко вярващ, казал Михаил. Уповавай се на Бога. Самият Спасител ще ти помогне. Заминавай пък макар и без подготовка. Николай възприел думите на Михаил Смирнов като отговор на Божията майка за неговото колебание. Така въпросът за постъпването му в духовната академия бил решен. Но да се постъпи в академията без подготовка било много сложно. Нужно било да се държат изпити по догматическо богословие, църковна история, свещено писание на Стария завет, свещеното писание на Новия завет, гръцки, латински и други. Затова някои, които считали, че да съхраниш толкова много знания в главата си е невъзможно, предварително се отказвали от кандидатстването. А Николай имал само 10 дни за подготовка. Притежавайки обаче твърда вяра, бъдещият архипастир заминал за Санкт-Петербург. С постъпването му в академията са свързани два интересни случая, които подкрепят бъдещият иерарх във вярата и оставили дълбока следа в неговия живот. Като нямал време да се подготви за изпите по догматическо богословие, Николай научил само един изпитен въпрос – история на догмата за Светата Троица. Той силно се молил на Бога да му се падне именно този билет. Светителят по-късно разказвал, че в навечерието на изпита седял в таванската стая на академията и плачел, искрено просейки Божията помощ. Неговата молитва не останала безплодна. Николай изтеглил именно този билет и благополучно издържал изпита. Подобна била ситуацията и с изпита по църковна история, за който също знаел само един въпрос – история на арианската ерес след Никейският събор.
Николай Соболев отново се молил цяла нощ и неговата молитва отново била чута. Желаният билет му се паднал на изпита и той го взел без проблеми. През време на останалите изпити той вече не дръзвал да прибягва до такава молитва, но те също били издържани от бъдещият архипастир напълно успешно и така постъпил в академията. Голям приятел на Николай Соболев през годините на обучението в академията му бил Иван Феченков, студент в по-горния курс. Впоследствие Иван Феченков приел монашество с името Вениамин, станал епископ и после митрополит. Митрополит Вениамин си спомня, че в Духовната академия всички наричали Николай Соболев Колечка. Митрополитът разказва, че това обращение е било свързано с особената доброта, която Николай проявявал в отношението си към своите съкурсници. Той свидетелства, че всички приятелски обичали Николай. При това мнозина даже злоупотребявали с неговата доброта. Почти никога, пише архимандрит Пантелеймон, не му оставаха за потребление порционни чай и захар, които другарите му безпрепятствено използваха. Любимо занимание на Николай било свиренето на рояла в семинарската зала, както и пеенето на молитви, включително и на собствено съчинение. През тези години с бъдещият свидетел се случило нещо, което без съмнение е повлияло на по-нататъчният му житейски път. След завършването на първи курс Николай заедно с майка си и по-малкия си брат Михаил гостували на по-голямата си сестра Варвара. Тя се омъжила за началника на железопътната станция Политово. Веднъж, както Николай се лежал в края на гората и се полюбувал на небето, при него дотичал брат му. Варя умира, заплашено извикал той. Оказало се, че от носа на сестра му рукнала кръв, която по никакъв начин не можели да спрат. Напълнили се почти 2 таса с кръв. Варвара умирала. Цялата ни надежда е в твоите молитви, обърнала се майката към Николай, обляна в сълзи. От тук до града е много далеч и е невъзможно скоро да извикаме лекар. Тогава той, както сам разказва архиепископ Серафим по-късно, се приближил до Варвара, помолил се и се прекръстил. Кръвотечението веднага се прекратило и сестра му дошла на себе си. Светителят цял живот си спомнял този случай и не забравял всеки път да благодари на Бог за чудото. Много често по време на учението си Николай Соболев посещавал праведният протоиерей Йоан Кронщадтски. Последното му посещение е било през пролета на 1907 година. През пролета на 1921 година архиепископ Евлогий, управляващ руските енории в Западна Европа, назначил епископ Серафим за настоятел на църквата Свети Николай Мирликийски чудотворец в София. През април 1921 година назначаването на епископ Серафим за настоятел на църквата Свети Николай било потвърдено от Висшето църковно управление зад граница. На 28 април 1921 година митрополит Антоний съобщил на патриарх Тихон за назначаването на епископ Серафим за настоятел на храма Свети Николай в София. На 19 май 1921 година епископ Серафим заедно с брат си иеромонах Сергий пристигнал в България. Назначаването на епископ Серафим предизвикало недоволство в началото, но накрая всички оценили достоинството му и го признали. До края на живота си епископ Серафим останал на длъжността си управляващ руските енории в България. Отначало под юрисдикцията на руската задгранична църква, а след това под юрисдикцията на Московската патриаршия. Място за служение на епископ Серафим станал храмът Свети Николай на булевард Цар Освободител. Този храм бил построен още преди Първата световна война към посолството на Руската империя и бил осветен на 24 ноември 1914 година. Но след руското преселение този храм станал духовен център на емиграцията в България. Освен църквата Свети Николай, на подчинение на епископ Серафим са манастирите Ямболският Свети Спас, Асеновградският Свети Кирик и Юлита, а също руските енории във Варна, Пловдив, Перник, Русе и други. През годините на Втората световна война България била съюзник на Германия. През тези години някои руски свещенослужители били за победа на Германия и даже се молели за това. Обаче архиепископ Серафим никога не служил молебен за победа на Германия. А освен това категорично отказвал да благославя руските емигранти за борба против Русия
казвайки, че да воюваш срещу родината е грях.